Тодор Пушков, квалификации Варна Краундаун, тренировка 1. Категория Мастерс 40-44. Добре, то ще. Тежестите 20 кг. Лосто 20 кг. Това на лоста покажем височината. 0 калории. Изпълвай. Добре. Закачай на тренажера. Закачай. Жорка. 3, 2, 1 и пускаш. 3, 2, 1 пускай. 10 секунди то ще е. 9. 5, 4, 3, 2, 1. Дай. Идеален. Това ти е темпото, няма да бързаш, това ти е темпото. Ти на гребенето можеш да ваксваш другото. Идеален. Ето ще. Едно. 2, 3, 4, 5, перфектен, 6, точно така, 7, 8, 9, последно. Айде, качай. Едно. Много добре, точно много добре. Не. 3, каква екскурзия? Аз съм първи. Аз съм най-добре. 4. Аре, то ще е 5. Дай точка! 6. 7. Аре, дай, точно, перфектен си. 2 и 20. 8. Аре, качай, шкабаташ. Ето ти пет. Аре, качай. Много си добре. Дай, качай по-бързо. Айде. Много още му нагасени обутите. Перфектен. Виж темпо. Бути щангата малко напред, само дай до там. Не, напред към тренажера, до него, да му близко да после да е в кадър. Перфектно. Ей така. Това ще е идеален. Това е твоето темпо. 3 минути. Ние с него си целим 6. Него си той си цели 6. Да, това е много добре 6. Да направи 5. Аре, Колко една точка, давайте си. аре, хващай, Миро идва. Да, отлепа ги от раз. Едно. Точно така, по-бързо. 2, да върват, можеш. 3, по-бързо, точно така, дишай. 4. 4. Перфектен. 5. Заключвай краката, браво. 6. 7. 8. 9. Дай последно. 10. Пускай. Едно.
Миро, от друга страна. 2. Твоето. Аз нямам. Дай, Тоши, перфектен си. 3, много добре. Дай, това ти е темпото. Няма да намаляш. Точно така, дишай. 4. Перфектен. Тоши, супер темпо. 4,40. Айде. Дишай. 6, давай още 2. 7, браво Тошка, давай! Следвам. 8. И 2 Браво. минути и половина, много добре. Айде така, че бързо. Айде, то ще стане работа. Дръж само това темпо, моля ти. Точно супер си, дишай. Айде, машино. Айде, ще хващай, штангата не ти е тежка, давай. Тук да не губим време, айде. Давай Тошка, 1. По-бързи. 1, Имаш много сила. Дишай. 2. На всяко дишай. 3, Дишай. 4, 5. Можеш, момче. 6, 7, 8. 9, Още едно. 10. Браво, Зяр. Браво. Имаш 1 минута, за да влезеш в 6 цели кръга. Три упражнения, сега ще много да правиш на Да, давай. едно. Не, много ще е тежко. За него е супер. За кой бе? Да. Давай Тошка. Няма, сега ще правим штанги. Ай, то ще е перфектен. 3. Аре, машино, аре. 8 минути точно по средата. Тошка, бетон си, точно 8 минути, имаш време за още 3 кръга цели. Ще направим. Само държи това темпо. Ей, това е темпо. Браво Тошка, дай, влизаш под минута. Айде, мачино. Штангата няма да я пускаш.
Дай последно загребване, давай. Браво, браво. Айде, ставай. Идеален си. Идеален си, то ще дръж това темпо. Давай. Штангата по-бързо. Айде. Ще първи въздух хубаво. Айде, хващи. Давай. Давай, браво. Давай. Айде, Тоши. Едно. 2. Дишай. 3. 4. 5. 6. 7. 8. Спомена там. И оттам. Ей така мини, да. 10. Почвай директно. Наведи се, наведи се. Айде, качай. Давай. Едно. Тоши, давай да върват. Браво, брат, браво, браво. Тоши, супер си, давай, давай, скачай. Точно можеш. Вижди се, нямаш много море. 5. Нека пресилно точно. Не, сега ще кажа. То природно да се Ма тя се различа. Тоест, така се е това не е... Директно това го имаме така. Айде! Ако го видиш. Пети отмочи, айде, брат! Аз не мога повярвам. Не ме вика съм, така не съм къде. И аз не знам, че не мога да някакви има чекам на цепен, че е химно. Денко краката съм на така едно време, играем футбол и всички искаха Денко да отяга отбор, защото си мисля, че е футболист. А това пълни никъде не ни вика топката. Айде, да се играем. Сме готови. Почва Петя, да. Има време да го завърши и да почне шестия. Разбираш? То ще е много добре. Дишай. Перфектен си, брат. Перфектен. Айде последно, Пашка. Айде, бързо ставай. Вземи малко въздух горе. Ставай. Дишай. Айде, брат, фащай да може да тръгнат първитата да започнем шестия рунд. Айде, брат, давай, не гледай толкова щанга. Десятка, можеш да бързи краката, бързи крака. 1. 2. 3. 7. Перфектен. 8. 9. 10. Браво! Давай, да върват. Брат! 1. 2. Тоши, давай, не гледай времето. 2:30 имаш. Много време. 3. Аре, брат, давай, това е. 4. Дай, брат. Тоши, фащай. 5. Още 3, 2 минути имаш, Тоши. Тоши, давай. Жоро, разстарти това. Разстартирай му това.
Дай, хващай. 6. Аре, брат, 2 бройки. Вече 6 минут. Давай. Точка! 7, още едно. Давай, ставай. Последно. Минута и 30. Аре, качи се на транжора. Минута и 20 остава. Тошик, давай, закачай. Тошик, правиш калориите и штангата. Айде. Давай, бачи. Минута и 10. Това е последен напън. Дръж Киряне нагоре. 45 секунди. Дръж това темпо. Само дръж това темпо. Хубаво разгъни назад, хубаво се разгъни. Само дръж това темпо. Така, разгъни се хубаво до края. То ще имаш време да направиш штангата. Айде, батко. Айде, ставай. Ставай, Тоше. 25 секунди. Тоше, давай, 20 секунди. Давай. Това е последно, айде. 1. 2. Давай, 3. 4. Давай. 5. Браво.